В община Разлог е извършена проверка на място от експерти от Министерството на регионалното развитие и благоустройството по проект "Подкрепа за повишаване на диагностично-лечебния капацитет и подобряване възможностите за долекуване и продължително лечение в многопрофилната болница за активно лечение Разлог ЕООД. Проверката е следствие от писмено искане за междинно възстановяване на средствата по Оперативна програма "Регионално развитие 2007-2013 година" от страна на общинската администрация. На място е проверена цялата документация по проекта, проверени са извършените строително-ремонтни дейности и доставеното медицинско оборудване и апаратура. От извършената проверка община Разлог ще получи официален доклад. На място не са констатирани пропуски. Направени са констатации, че проекта се изпълнява съобразно подписания договор и предвидените срокове. Това дава основание на ръководството на общинската администрация да очаква възстановяване на средства. По проекта "Подкрепа за повишаване на диагностично-лечебния капацитет и подобряване възможностите за долекуване и продължително лечение в многопрофилната болница за активно лечение Разлог ЕООД" е подобрена, обновена и модернизирана здравната инфраструктура в планинската община посредством закупуване, доставка и пускане в експлоатация на високотехнологично оборудване за диагностика, лечение и долекуване. След извършените ремонтни дейности, помещенията за инсталация на закупената апаратура и оборудване отговарят на изискванията на медицинските стандарти и действащата нормативна уредба. Всички предвидени дейности по строителство и доставка на оборудването и апаратурата са приключили. До края на месец август предстои въвеждане в експлоатация на апаратурата и проектите на строителството. През месец септември ще бъде внесено искане за окончателно плащане по проекта, като бъдат отчетени финално всички извършени дейности.